Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света науката за изминалата седмица. Днес отново с Никола Кереков ще фокусираме вашето внимание върху интересни неща, свързани с науката. А с малък дисклеймер в началото, не дисклеймера ми, малък спойлер. Всъщност ще си говорим основно и за игнобеловите награди. Казвам го не случайно, Никола, тъй като това са ми един от най-любимите епизоди за абсурдното в иначе, нали тя е привидно абсурдна, но съвсем реална и истинска наука, която се прави по света. А, но преди това, благодарности на вас, нашите слушатели, на хората, които ни подкрепят, на нашите патреони. Благодаря на вас съществува този подкаст. А, и разбира се, благодарение и на нашите партньори, партньор в този епизод е PWR Teams. А, Никола, темата здравето е нещо, което сме обсъждали нееднократно и всички знаем колко е важно за всеки един от нас мястото, където работим да е място, където на здравето да се обръща някакво внимание, не само на физическата среда, такава каквато а, и я познаваме да бъде така здравословна и приятна за работа, а, а, но да се обръща внимание и на менталното ни и духовното ни здраве, дори ако ще, ще PWR Teams са пионери в тази област. Те също така са пионери и в изграждането и управлението на високо ефективни технологични инженерни трансгранични екипи в Источна Европа. Значи, обещанието е, ще работите с хора от цял свят. Мога да се похвалят с няколко приза за най-добър работодател, нещо към, към, към което ние от Рацио дори не протягаме ръка. А, те, глобални партньори са в най-различни сектори, медии, финанси, електронна търговия, киберсигурност и други от пиле мляко, приятели. Всеки един от вас, който се интересува от една от тези сфери, може да намери там това, което търси. Има най-разнообразни кариерни възможности, свързани с модерни технологии, страхотна екипна култура, активна благотворителна програма и забележителни социални придобивки. Я, yeah, да видим. А, компанията в България от 27 година, като дома май 2024 беше известна като Questers. Благодарности yeah. на. За това, че ли подкрепят, вие сте страшни пичове. Подкрепете ги и вие. Еми, Нико, ако искаш да започваме, приятелю, с какво искаш да започнем този епизод? Уж и Кнобъл ще ни е главната тема, ама ти май искаш да започнеш някъде друга. Нищо не каза за социалните придобивки тук в подкаста. Смисъл, аз на какво се радвам? На една студена вода ли? И, и то топличка, между другото, и леко Даже престояла... Не е много не е много студена. социални си придобивки, бе, да, Тук е... <laughs> да. Една тортичка поне, не знам. <laughs> Ден обещавам. Петко, ами. <Тага. съпетко> как ти е кръка, бе, Никола? Чакай да те питам? Еми да, хубаво, че питаш. Аз в интерес на истината много внимателно следя какво се случва в нашите канали, в социални мрежи, както и разбира се, коментарите под видеята ни в YouTube, където там се вирхят най-големите коментари в А И до момента не видях никой да се заяде с мен. За нещо, което в последствие, ето вижте колко искрен човек съм аз. А, всъщност имаше нещо в епизода, в който си говорихме за моята така, травма, травма с, свързана с близките ми срещи с морските ралежи. А, та, там казах някакви неща, които в последствие, като се задълбах в темата, се оказа, че не е баш така. смисъл, до някъде съм бил прав, ама не съвсем. И а, така бях на тръни. Буквалния <съпълния> смисъл на думата. <съпълния> no не на бодли, но да. на тръни. Затова, кога някой ще каже, абе, какви глупости си говорил, никой не се сети, затова аз бързам да се поправя сам преди някой да го е направил. А, тогава на няколко пъти и споменах, че всъщност основният проблем, който аз имах с въпросните морски тралежи, над които направих ръченица, е факта, че ми се набиха гадни глички в кръка, които в последствие отказаха да излязат. И трябва да си призна, че все още имам някакви проблеми. Съсвяка, всеки изминал ден те намаляват като оплаквания, но продължавам да имам. А, но тогава казах нещо доста прибързано, по-скоро свързано с а, моето лично възприятие на случилото се и конкретният мой случай и това е факта, че казах, че тия таралежи не са отровни, е да, ама петко оказва се че всъщност са. а... така. морските тералежи по принцип са си отровни. <към> Те имат отрова, която по-интересно, да е интересна истината, да инжектират с помощта на бодлите си. А това го разбраш, защото ти излезе цири или някъде или нещо. Не, бе, става, да повериш. реших, реших по... <към> а, имах някакво съмнение, че не е баш така. и е, Реших да се поразрови още повече, че имам и показания на личен приятел, който е скачал с други части от тялото си върху таралеж. И нали, той доста, доста по-тревожна картинка описа на какво му точно му се е случило. Та оказва се, че наистина имат а, отрова и тя даже се състои от много различни своеобразни, като един своеобразен коктейл от органични съединения, биоактивни органични съединения от групата на гликозидите, хемолизините, т.е. вещества, които имат способност да лизират кръвта, а, протеази, това са ензими, които могат да разграждат протеини, а, протеини е това, от което е съставено тялото ни, в крайна сметка, така че протеазите могат да нанасят тъканни поражения на място, където а, са поставени. И също така активни молекули, като хистамин, а, серотонин и брадикинин, които пък са медиатори на възпалението в организма ни и могат да предизвикат реакции на свръхсензитивност, подобни на остри алергични реакции. Mm -hmm. Сега, съответно, част от тези съединения пък провокират, взаимодействайки с клетките на имунната система, те провокират, например, дегранулация на мастоцитите. Това са а, гигантски клетки, които отделят медиатори, които точно предизвикват най-често ефекти, които сме свикнали да асоциираме с остри алергии. А, освен това, могат да причиняват нарушения в клетъчния метаболизъм, нервното и невромускулното предаване. Сега всичко това. Не си пропуснал нещо тривиално. Та... <сък> бая... Звучи <сък> гадно и какво всъщност се случва вследствие на това? Ами ефектите са, че вследствие на обождане и натравяне от морските ралежи се наблюдава силна болка, изтръпване на мястото, парене, сърбеж. Yeah. <laughs> Който може да продължи до 24 часа, но също така има и системни ефекти, като например гадене, повръщане, отпадналост, болки в корема, повишено кръвно налягане. Тук вече става малко по-брутално. Респираторен дистрес, който може да доведе до. всъщност респираторният дистрес представлява неефективно дишане, при което а, концентрацията на кислород в кръвта ни намалява и това съответно може да доведе до какво? До припадъци, което е също един от по-сериозните странични ефекти от подобни натравания. Не звучи ми като и да може да убие някой човек с е, проблеми. Хубавото е, че не може или поне имаме доста малко свидетелства за хора, които са умрели вследствие на обождане от морски таралежи, като мисля, че само един, тако, едно такова и то доста противоречиво свидетелство. Иначе ефектите, нали, както виждаш, те граничат от е един своеобразен дерматит, т.е така възпаление на повърхността на кожата до локални некрози парализа, сърдечно-съдов колапс и спиране на дишането което звучи ужасяващо а, иглите също са много опасни самите игли, както казахме особено когато попаднат в става защото всички тези съединения, за които говорихме когато се излеят в ставата а, ефектите могат да са още по-неприятни, които могат да доведат до обездвижване на тази става и дори трайното й увреждане а, сега, ос това го казвам не случайно, просто хората, които се набудете, когато игла попадне в ставата ви, обърнете по-специално внимание. Сега, след като казахме всичко това, звучат като супер опасни животни, на никога как му се е разминало, едва му отървал кожата и така нататък. Не е баш така. Всъщност най-типичните видове по гръцкото средиземноморие, точно тези, с които аз се сблъсках, са най-често неотровни или слабо отровни. Даже всички видове в а, тази да, част на да, море. Ми няма, няма тежко отровни. Имат някаква отрова, но тя е в такова количество, че все едно не е, особено за животно с размер на човек. Сега, тропичните и субтропични видове обаче не са баш така. Някои mm. от тях са доста опасни. най-опасният и най-отровен вид морски таралежи е така нареченият таралеж цвете, по-известен на английски, като flower orchid или... У, колко е красив! Токсо, неустес, пилео, Пилеолус, като името му, името на рода Токсопнеустес означава отровен дъх. Така че още тогава учените, като са го кръщавали, са имали нещо предвид, а като наистина неговата, отров, неговата отрова е доста, доста опасна за здравето и предизвика изключително а, болезнени обождания и изтръпвания в а, частта на тялото, в които попаднат. Сега, токсините на тралежите, тъй като е хубаво да кажем и малко, тъй като аз вече задълбах повече по темата и съответно и разбрах повече за това какво можем да направим за да се справим с а, последствията от подобни обождания и инциденти. А, интересното е, че токсините на морските тралежи са термолабилни. Когато са термолабилни, това какво ти говори логично? Тук, какво мога да направиш? Да вдигнеш, в смисъл, вдигаш температурата за да предотвратиш нещо. Да, да. точно така. Накисваш си да. мястото, най-често краката, те най-често страдат, но също така и ръцете понякога при някои водолази, които нали, махат с ръце и по погрешка докосват някоя скала, където има таралеж. Та накисвате мястото в гореща вода за няколко часа според учените това помага много за обезвреждането на токсините. А ако mm. към тази вода сложите и оцетът, според тях това може да подобри разграждането на парчетата шипове, които са останали в тялото ви и по-лесното им изваждане, като даже те че до голяма степен те може и mm -hmm. сами да си излязат. Препикаване на мястото не е решение, както сме. Еми, освен ако не пикаеш нали, с температура по-висока от 50 градуса, не знам, може и <laughs> да помогне. Сега, иначе няколко любопитни Факти, тъй като, както винаги, като вляза в подробности в някаква тема, изникват някакви супер интересни неща. Любопитни факти за тези животни, ами те са доста стари, петко начинът по който изглеждат не се е променил супер съществено в последните 450 милиона години. 450 милиона да, години? Да, тогава са възникнали, поне това сочат фосилните данни. То пак е нямало дървета и трева, е, вероятно Абсолютно, по това време. Абсолютно, нямало е нищо. Динозаври и такива неща животните са били доста по-прости от колкото сме свикнали да си представяме. Днес има повече от 1000 вида морски търлежи. Най-дългите имат шипове с дължина над 30 см, а, като някой от тях буквално може да пробие, да кажем, кръка ти от край до край, ако минава само през меката тъкан. А, имат още една защитна структура, освен нормалните си шипове. Това са така наречените педицеларии. Педицелариите са особени структури, които приличат на шипчета, но са по-къси от тях и са, вместо да завършват с едно шипче, завършва с две като вилица. И тези шипчета, освен това, накрая имат завиване и така действат като кукичка и те могат активно да се свиват и да захващат жертвата, като конкретно тази, този супер отровния морски таралеж, за който си говорихме, е Токсопнеустес, а той всъщност няма бодли петко, на външен вид не прилича въобще на това, което си някой да. а, а Има само такива педицелари, които са mm -hmm. всъщност доста отровни. И всъщност най-отровните видове пренасят отровата си с такива педицелари. Сега, Друго любопитно нещо за тези животни, ние сме свикнали да ги виждаме, да ги асоциираме с тяхното естествено местообитание в, по повърхността на скали, по плиткото. Всъщност те са и доста дълбоководни видове. Някои от тях живеят на дълбочина от над 4000 метра. А, но тези, които ние сме свикнали да виждаме, а, ние ги свързваме с нещо като цвете, като корал. Което е да, трайно... Да, не би го разпознал като животно. Това. А да, ма да, то се движи наистина се движи Петко. Разбира се, много бавно се движи, но имат специален метод за придвижване, като те използват своя сифон, своеобразна така структура, характерна за повечето мекотели животни, който измукват нали, вода и я изплюват в точно определена посока с по-висока сила. Като с помощта на този сифон могат много бавно да се влачат по повърхността на скалата, като интересното е, че те са нощно активни, нощем се движат повече. През деня няма да ги видите да се движат. Mm -hmm. Сигурно и нощем няма да ги видите, защото е много бавно, но ако сложите <laughs> някакъв таймлапс, някакъв а, фотоапарат или камера, може би нощте ще видите. Или искате да упражнявате някакъв странен дзен, нали? А в защо? Се, глед, се как се движи? Защо за се За висят? да се размножава 100 За да се хранят петко. Ах, кой е, Те стържат водорасли от скалите. Всъщност, движейки се по този начин повърхността на скалите, те устъргват повърхностния слой водорасли, който се е събрал по скалите. И затова всъщност устата има отдолу ано са отгоре. <сък> остата им отдолу някъде по средата на тялото, както го виждате, от горната страна. Сега те имат за, за целта имат уникален орган за хранене, който се нарича Латерната на Аристотел. Защото всъщност, по името на Аристотел, който за първ път е описал този yeah. орган при yeah. това животност, може да се сетиш преди колко години, а като тя представлява доста сложна челюст с пет самозаточващи се зъба. Колкото повече ги използва, толкова по-остри стават. Сега, родственици на морските звезди са всъщност, морските таралежи, и това е съвсем ясно видимо, ако намерите някъде черупка на морски таралеш, както знаете те изглеждат много особено, някои от тях са доста цветни, изключително, изключително готини, много приятни. А, за съжаление не стават много добре за сувенир, защото много лесно се чупят, много са тънички. А, но ако погледнете <coughs> черупката ще видите, че всъщност тялото на морския таралеш под всичките тия будли се разделя на 5 симетрични части. И а, всъщност има такава петлъчева симетрия, като звезда. От, направена от една структура, която много прилича на морска звезда. Така че доста си приличат по това, макар и не на пръв поглед, защото ние не го виждаме това, докато животните са живи. Друго любопитно нещо е, че нямат мозък. Не знам колко е любопитно това нещо, но <сък> вършат си цялата тази работа без необходимост от мозък. Имат нервна система, просто нямат мозък. Сега, логичният въпрос. И той даже много често бива задаван в различни вицове и така нататък, нали, как правят секс Терележите. Mm -hmm. Оказва се, че не знам за <съща> наземните, на всъщност знам, но пак, <съща> ми е не малко знаеш. Трудно, пак ми е малко трудно чисто биофизично да си го представя. А, биомеханично. Та, <съща> за морските таралежи това не е проблем, защото при тях размножаването е външно. Те изхвърлят половици клетки в околната среда, където те се срещат и съответно се извършва половото размножаване, нали, сливането на гаметите, образуването на зигота и от там на нов организъм, като много интересно е, че някои от тези животни без мозък, напомням, могат дори да пазят яйцата между бодлите си и разполагат ги там, за да имат по-голям шанс да оцелеят. Сега някои рации ги използват... Като оръжие срещу други животни, т.е. тук наблюдаваме подобна симбиоза на тази, която се наблюдава при анемониите. Някои раци ги носят на гърба си. А, ето, може да видиш, показваме в момента как те се движат по дъното. Това, разбира се, не е в естествено време, а е доста забързано. Но, но могат да се движат в определено направление сега. И, и логичният въпрос, следващия ядат ли се? 100% някой ги е. Ма, разбира се, че се яде. Всеки. Това фазия ги пръска, сигурно. Петко, днеска ги нацелваш много добре нещата, защото а, всъщност морските таралечи са голям деликатес в Япония, като най-често се сервират под формата на суши. Месото им е много особено, то е ярко оранжево на цвят и за да го видиш трябва да щупиш бодлите и черупката, която ги обгръща, за да достигнеш до тяхното много по-финно и меко месце И вътре. Ти работа ти да чистиш морските таралежи? Ядат ги сурови, в интерес на истината, а, виждал съм с очите си в Гърция хора, които се занимават с почистване на плажове а, от морските ралежи, като те обикаляха, мисля, че бяха българи, защото обикаляха с турбичка на Била а, и събираха морските ралежи вътре и имаха едни специални клещи с много дълги рамене, с които ги чупеха и на място ги консумираха, като даже имаха неблагоразумието да ми предложат и на мен. Аз защо не си взех още ме яд малко? Чакай, да, фащат, чупят го таралежи да, и си хапват Да, и да, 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 е смисъл, а, и, ти верно ли не пробва? Мислех си, наистина. Ама да, хората мисли... изглеждаха много съмнителни, <пи> а и аз имах много голям респект към тези животни, и, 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 и още повече нали, малко ме притесняват а, паразитите в а, Риби, и така нататък, се, да. нали, защото съм чел, за съжаление, отвратителна литература. Та не, не посмях, но само малко ме яд. Иначе а, освен хора, тези неща, които изглеждат доста непромокаеми, така да се каже, доста добре защитени и бронирани от тези ужасяващи шипове, за които вече си говорихме. А, но се оказа, че освен хора с клещи, ги ядат и някои други животни, като те са им намерили цаката по някакъв начин. Ядат ги риби, раци, морски звезди, разбира се, техните браточери и дори морски видри. Като морските видри, а, за да ги изядат без да се, а, без да се набудат, а, ги чупят с камък. Това е начина по който те са разбрали как да достигнат до този изумителен деликатес. Сега, оказва се, че морските тералежи Петко имат и много важна роля в развитието на науката малко известен факт е, че морските таралежи също са важен моделен организъм при различни научни изследвания, особено такива свързани с развитието, биология на развитието, като през 2001 година, е <към> ще застрелям, през 2001 година е връчена Нобеловата награда за медицина, която се връчва за откриването на клетъчния цикъл, който е открит при ембриони на морските таралежи. А, гледайте. Така че хич не са, за подценяване тези животни. Дик, а, паметник някой да се приноси. <laughs> да. Паметника на морския тървеж, да. <laughs> Който със силно сбодлите му също ще се чупят <laughs> за неблагоразумните хора, които имат а, да, да го пипат. Сега някои от тях са застрашени. Разбира се, те не изглеждат като животни, които трябва да жали много, но се оказва, че някои са застрашени. А, но когато са пък твърде много, също опасно, оказва се, че е необходимо техни хищници да са на лице ¿Sí? Тъй като ако няма кой да контролира а, размера на популацията им, особено в периоди, в които се наблюдават популационни експлозии на такива морски а се наблюдават и увреждане на средата, в която те обитават. Най-често те прегризват прикрепещите ламели на келпа. Келпа са ни големи, най-често кафяви водорасли, които образуват едни големи структури, подобни на морски гори, mm -hmm. които са изключително важни. За... Там се крият малките риби и ларвите на различни мекотели и други животни. А, липсата на тези гори сигурно се отразява зле на екосистемата. А, като по този начин тези животни могат сами да си разрушат собствената екосистема. Сега глобалното затопляне също не им се отразява особено добре, тъй като повишаването на киселеността на океана води до разграждане на техните черупки, които са съставени от калция в карбонат. Уу, те много Еми, така се оказва. Малко ме яд, че не бяха подкисалили точно тези, на които поскача, но пък проявявам пълно разбиране към всички останали. Нямам нищо против тези животни. Просто против тия е дет настъпих. <сък> Конкретно. <сък> Конкретно. Лична мрази. Никола. го този конкретен терелеш. Ами, а, супер Никола. Първо, да, отново чест ти прави, че си призна грешката. Или то не е грешка, то е по-скоро някакъв пропуск. Ма Но... ние много често биваме тежко анализирани. О, да, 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 особено да. в YouTube. Макар, че от време на време валят и някакви много интересни коментари. Например, в последния ни клип ни поздравиха наши слушатели, забележи Петко от Нью Мексико. Я гледай ти. Така че Кой е рацио на... Където... рацио, на, където... на 3 океана. Да, рацио на 6 океана, да. Ами да, да, и аз трябва да, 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 да си направя един дисклемер. Не, психоделиция, психоделиция, Аз бях подал грешна информация. Явно не знам как се пише. Но благодарности и за този коментар. Да. А, така, да, пишете ни за всеки неща. А, ами, добре, Мико, основната ни тема. И к'новеловите нобеловите награди. Традиционно с теб записваме епизод за абсурдното в науката. Давай да почваме. Какво знаеш за тях ти? Еми, това са награди за научни изследвания, които макар и да имат някакъв принос в. Научната литература и запознанието ни за да света са а, така, привидно изключително абсурдни, а, изглеждат а, абсолютно непрактични, ненужни. А, но всъщност, като зароби човек по-надълбоко, открива някои доста интересни неща в тия изследвания. Но да, там предимно е смяхи шегички. А, доколко си спомням самата церемония беше свързана с някакви традиционни шапки. Нетрадиционни, ами просто с някакви смешни шапки се нареждат хората. Целят се с а, самолетчета. А, целят се с самолечета. Някакви страшни простоти да там. Ли, голям лигоч пада на тия награди. Да, но цялата е церемония весен. е една да. тотална гавра с а, начина по който звучи и изглежда академичният свят да. за нормалните хора. А, и то, това нещо цялото е направено с конкретна цел, който иска да разбере повече за церемонията на антинобеловите награди, може да слуша нашия миналогодишен епизод, посветен на тях, да. защото там доста си говорихме за самата <към> церемония. Сега няма да обръщам толкова много внимание на церемонията, ти много добре го формулира, това са награди, които се връчват за Откровено, откачено изследване, за които повечето хора биха казали как нали, ще дават пари за нещо такова. И то действително звучи така на моменти. Едно от важните условия за това дадена, дадено научно изследване да попадне в фокуса на тези награди и да се връчи награда, какво е, знаеш ли, основното? Не. Да има а, реална научна публикация в а, разпознат, световно разпознат да, да, научен журнал. Да, да. Това да, е най-важното изискване. Да е истинска наука. Да, не е да, е да е истинска просто, наука, да. която да е минала критериите на проверка не само на хората, които са направили изследването, но и на техните колеги. Да. И сега, днес ще си говорим за 34-те годишни анти Нобелови награди, по-известни като IG Нобелови награди. Които, знаеш, техният известен девиз, първо те карат да се засмееш, а след това да, да се, се замислиш. замислиш. Yeah. Тази година бяха връчени 10 такива награди. Не знам дали. Това е най-пиковата година, която сме отразявали с теб, Петко. Ти ще си кажеш накрая, след като минем през всички <сък> а, неща, но церемен... церемонията а, беше отново на живо, след известно прекъсване покрай COVID. Последните няколко години церемонията се провеждаше онлайн, което доста уби от а, голямата харизма именно на, да. на, на, на цялата хореография около церемонията. А, сега, първата <сък награда, <сък> която ще си говорим, е в сферата на ботаниката и Нобеловата награда за Ботаника се връща, връчва на двама изследователи Джейкъб Уайт и Фелипе Ямашита от университета в Бон, които са открили, че растението покила Трифолията имитира формата на листата на изкуствени растения, разположени до, до него. Което е много интересно, като то не просто имитира начина по който те изглеждат, то го имитира до съвършенство. Това включва площта на листа, дължината му, формата и доли разположението на жилките вътре в петурата на листа. Изследването стъпва на много интересна теория, която е а, дело на Готли Хабер, euh, Хаберланд и Францис Дарвин Който е третият син на Чарлз Дарвин сеща се кога е направена тази теория Третия син Да, uh, Да, между другото, значи... Не, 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 аз се обърках Просто аз реших, че той човек е жив сега uh, не, не, явно не, просто третия, не слуша третия син е на Дарвин е, Той е да. там, дето беше женен За първата да, си е братовчетка ясен, да. И няколко от децата му Дават фира, е, да. тъжна история Но такива са били порядките По това време тези двама човека преди д десетилетия са изказали много интересно предположение, че според тях това растение съдържа има специални структури, които те тогава още са нареч... нарекли от цели по повърхността на листа си, които действат <към> като лещи, които според... То гледа. според тях те могат да фокусират светлината върху примитивни фоточувствителни клетки, които според тях Осигуряват нещо като растително зрение. И това е всъщност първоизточника, първото изследване, на което те са стъпили и са се опитали да. Кажи ми, че е потвърдено, кажи ми, че има растения. Ами, според тяхното изследване, а, конкретно в случая растението наистина успява доста добре да изимитира начина по който изглеждат изкуствени растения до него А, В естествени растения също ми има разбира. Се, в да. естествена среда се наблюдава, но те да. не случайно са опитали с изкуствено, просто за да го. Видят, гледали или не. Ами да, да, го, да, го, да, го, да му дадат по голямо предизвикателство, нещо, да. което никога не е виждало в mm -hmm. големи кавички. И не може да усети по големи кавички. Начин. Да, големите кавички, ги слагам не случайно, защото учените, ботаниците в, в тази сфера са доста скептични към това изследване, но наистина резултатите им са факт. Сега, другото, изследване, за което ще си кажем няколко думи, е преди това, първо питам, чували ли си, че водата в едното полукълбо образува водовъртежи в едната посока, а в другото? полукълбов. Е, това кориолис ефект ли? Как се нарича? Кориолис. Кориолис, първо. Кориолис, да. Кориолисовите сили движат това нещо. Има страшно много митове на тази. Тема свързано с това, че водата в умивалниците и в туалетните ни... Да, се въртява наобратно. Да. да, а пък на по екватора 50-50, нали, да. разделя се на половина. Това отдавна е доказано, че не е така. Разбира се, много по-важни фактори има там, като, например, дизайна на умивалника и така нататък, а, но пък това нещо се отразява на големи системи, като, например, урагани и тайфуни, които наистина в двете полукълба се въртят в противоположно посок. Сега, Наградата тази годишната за астрономия се връчва на Марджолин Уилямс и нейните колеги за изследването за, нейното, за техните изследвания върху разликите в посоката на растеж на косата в Въртелан в задната част на главата при хората в северното спрямо тези в южното полукълбо. За вратулката на къде се завърта? Да, е тук, е това пет Ти се ме етапиш. Да, и те искали са да видят дали това нещо се влияе от кориолисовите сили. Вау, wow. и, и? А, също се. <съща> че ми става супер интересен, това <съща> е А, Аз чаках, нали, все пак си говорим за игнобелови ви награди, и ти дори не се изненада на първото, но ето тук успях да изкопча някаква изненада от теб Петко, изследването е сравнително слабо, според <съща> учените, защото е сравнително малка извадка от хора, включва. Но а, като цяло, според а, резултатите, които получават. А, те твърдят, че повечето хора въртела им е обратно на часовниковата стрелка, разположен, като при близнаците най-често въртела е в една и съща посока. Mm -hmm. Въпреки малката извадка, те в тази извадка са имали и едноячни близнаци, които са успели да разгледат. Защо малка? Пускаш Фреддит да си снимки на въртела и събираш данни. От, Поред мен не могат без проблем да съберат няколко хиляди, за да. да си съберат повече статистическа сила на изследването. Както и да е, но а, според а, от тези резултати, тяхното заключение, което е о-ле-ле, нали, Невероятно заключение, че а, посоката на въртела е по-скоро генетично обоснован, отколкото астрономическо явление. М -м -м. А, няма голяма изненада тук, разбира се, но понякога Жалко и потвърж... потвърждаващите изследвания, и потвърждаващите резултати са такива, дори за очевидни неща. Сега, следващата награда се връчва в сферата на физиологията, като тя отива при Такамори, Такебе и забеляваш, имаме някакво такова участие на а, японски учени, mm -hmm. дори в екипа на университета в Бон, каквато беше първата награда. Та, Таканори Такебе а, е показал, че е възможно бозайниците да дишат през газа си. През Амоса си. Извинявам се. Значи... Ами през газа. Всъщност нека бъдем откровени. Това е изследването. И тук бързам да кажа петко. Тая награда я предвидихме преди 3 години, когато за първ път говорихме за това изследване да, в ефира на този подкаст. Mm -hmm. В много подробности разгледахме това изследване. А много интересно, че конкретно за това си изследване ученият черпи вдъхновение. От Костенурки и някои други животни, които естествено имат способността да дишат през аноса си през определени етапи от годината, когато това им е изгодно, като. Изследването му стана изключително популярно покрай началото на COVID, когато а, знаеш каква беше ситуацията по болниците, липсваха доста медицински респиратори за хората в много тежко състояние, необходими за тяхното обдишване, а и дори те много често не помагаха. Имаше серия изследвания, които показваха, че стигнеш ли до вентилатор, вероятността да оцелееш е много ниска, а, поради факта, че за да стигнеш до там, най-вероятно имаш много силно увреден бял дроб, който така или иначе има някакъв лимит на способността да абсорбира кислород, колкото и да му подаваш той в един момент органа като увреден, в крайна сметка той ще предаде тялото. А, но пък това е подейство като вдъхновение на учене, той да намери някакъв альтернативен подход при такива хора с силно увреден бял дроб. Какво можем да направим, за да ги спасим? Къде могат да дишат? И от другата страна. И всъщност се оказва, че структурата на червата с всичките разклонения във вътрешността им, които многократно увеличават площта. Вътрешната площ на, а, на червото много наподобяват на тези при алвеолите в белия дроп. А, така че, а, според него, ако можем да обдишваме, също те, така са, са доста богати на кръвоносни съдове, които са близо до повърхността, на тънките стени на епитела, mm -hmm. които ги ограждат. Така че имаш всичките а, необходими условия да може да се извършва някаква форма на дишане. Те са тествали при експериментите си експериментален модел на дихателна недостатъчност при мишки и свине. Бързаме да кажем, това не е тествано върху хора. А, като те им напомпват кислород или течно съдържаща кислород през ануса. И наистина животните оцеляват и даже си живеят много добре. Но това е като компенсиращ е, елемент, дали като компенсиращо средство, а не, не като основно. Да... Не като основно. Пет. още повече, че само мисълта, нали, се: нали, Знаеш от Ануса се, като да. върви назад в храноспимателната система, къде попадаме първо, mm -hmm. попадаме в дебелото черво, а, където неговата основна роля не е да абсорбира хранителни вещества, а по-скоро да реабсорбира вода, и какво друго има в дебелото черво, какво друго важно нещо има в дебелото черво, петко. Какво, бактерии? Не... А, така, много бактерии. Да. Там е основното количество от естественият ни микробиом. Да. И всъщност тия бактерии, то микробиом, толкова се говори за него колко бил важен. Са представи си. Uh, да го напомпаш с кислород. Тия бактерии не са виждали кислород през живота си. Да, да. Ще, Ще си изтрепен биома. <към> микробиомокалипсис, можем <към> да го наречем това нещо. Но пък ако става въпрос на спасяването на човешки живот, никоя цена не е достатъчно висока. А, uh, минаваме на следващата награда. Тя е в сферата на вероятностите интересни а, сфери mm -hmm. имат за разлика от доста по консервативните класически Нобелови награди, а само Мир. да обявя, ние не случайно а, обявяваме анти награди, именно сега в момента в който ги чуете, това ще бъде началото на октомври, октомври е месецът на Нобеловите награди, mm -hmm. така че преди да са започнали да се връчват Нобеловите награди, да видим mm -hmm. какво... Се връчи в mm. А Сега наградата в сферата на вероятностите отива при Франтишек Бартош и Ерик Ян Вандермакерс, както и Александра Сарафогло, и още 50 техни колеги, които вероятно точно толкова бих се затруднил да им изчита имената. Интересно е, че повечето от тях са студенти. И забележи, тяхното изследване е абсолютно пряко свързано с най-базовата ни концепция за определене на теория на вероятностите, и това е хвърляне на монета Петко, като те са доказали чрез симулации, чрез многократни практически тестове, които включват 350 757 полеви експеримента. Разбирай хвърляне на монета от някой човек, а следствие на които това, което те доказват, е, че когато хвърляш монета, е малко по, не много, петко, малко по вероятно да се приземи на същата страна, от която е започнала. Така, Малко, че, ама статистически значимо или не. Е, ми, не знам, ама тук вече забравяш как всички футболисти се осушват сега Почва и казват, да. ето сега така ще обръщам на, начал, преди началния сигнал за да печеля, нали нещо. Mm -hmm. Както и да е. Сега следващата награда пък се връща, свръчва на три мълчени. Наградата за медицина, изключително значимата награда по медицина се връчва на трима учени, които доказват, че плацебо медикамент който има болезнени странични ефекти, е много по-ефективен от плацебо, което няма. Сега, трябва да си спомняме какво беше плацебото. Петко. Не мисля, че е нужно да обясняваме на хората а, какво така. е плацебото. И плацебо ефекта всички не запознати с него. Сега се оказва, че това плацебо, което използваме, ако е болезнено, има болезн, има тежки странични ефекти. Ма, тежки. Не е просто да усещаш болка. Да. Болка имаш и. Хората това го... Шо боли, значи работи. Да. И то е логично, нали? Как са си дизайнали експеримента? Всъщност 77 човека са набрали за това изследване, като са им казали, че ще им пръснат спрей с фентанил в носа, т.е. нещо, което да ги обезболи, и след това ще ги подложат на топлинен тест за болка. Звучи като доста легит дизайн за експеримент, на който бих кандидатствал с удоволствие като доброволец. Само, mm. че ученици са мизерници. Те са скрили <реж> от тях истината. Всъщност, никакъв фентанил не имал в този спрей. Ами, на половината от доброволците са им пръснали просто солена вода. А на другата половина пак солена вода, но в част имал добавен капсайцин, oh! който е активната съставка на лютите чушки, която всички знаем, че не е хубаво да се пръска по мукози. И всъщност. След това учените сканирали с ядрно-магнитен резонанс мозъка на доброволците им и действително са оказали, че тези, които са приели спрея с капсаицин, изпитвали по-малко болка при теста. Не са ги питали! направо са ги тествали с ядрено магнитен резонанс, което мен много ме впечатли смисъл. Like направили God. се една стъпка повече da. от логичното. А като тук има и своеобразна препратка, препратка към по-ранна антинобелва награда от 2008 година, която беше връчена за подобно изследване, което пък показва, че по-скъпото плацебо е по-ефективно от по-ефтиното. Да, или иначе, Еми да, да. да. Не давам пари, трябва да, да работи. Нали, така е логиката. Нали, все повече виждаме колко важна е връзката нали, мозък тяло. А, сега а, Джимми Ля... Ляо пък е награден с отличието по физика. Като той за това си постижение, за да го постигне, е показал способността на мъртва пастърва да плува от, глед... от гледна точка на динамиката на фуидите. Разгледал тази е... експериментална система с мъртвата пастърва, като трудът му е описан в серия научни публикации. Забележи, серия, не една. на, каквото е изискването, серия. Сега да ти разкажа повече, за да разбереш за какво става дума. Значи, той първо. Изследват движението на рибите, които са подложени на вихри, генерирани от движението на цилиндър. Един цилиндър се движи във водата, напред-назад или се търкаля, и от това се генерират вихри във водата, mm -hmm. които достигат до рибата. И, това, и рибата извършва едни своеобразни компенсаторни движения, които в момента наблюдаваш на, при нас на екрана. Те са, интересно, че те си имат име дори движения на карман, като с помощта на тях рибите осцилират странично с частотата, същата частота на вихрите, за да, за, за, за да се задържат на едно място, неутрализирайки вихрите за известно време. А сега много интересно, че за целта ученият е използвал електромиография, за да измери мускулната активност при тези животни. Искал е да разбере какво точно правят те, за да компенсират за тези вихри и да не ги изместват вихрите в колоната на водата. И много интересни са резултатите от това изследване. Показват, че ритмичната мускулна активност е силно намалена при тези животни. Хм. Почти нямат мускулна активност, като а а, при а, това към, движение, виждат. само мускули в предната част на тялото и главата са активни. Другите са супер пасивни. И всъщност осцилациите в главата, които се наблюдават а, при това движение, което демонстрирах от клипчето, се дължат основно на вихрите, а не на самите мускули. А, че Ривота, това не е волево усилие. Е, да. и за да подчертая това е този ужасен учен трол. Какво мислиш, е направил, а, за да почертая пълната липса на нужда от мускулна активност, той е използвал мъртва пастърва и е показал, че за определени периоди тя се движи по много сходен начин. Добре, че не гледаме това, това видео. <laughs> а, така, следващата награда, Петко, се връща в сферата на химията на няколко учени. Тес Херманс, Антони Деблейс, Даниел Бон и Сандър. Валтер Сен, като тази награда ми се връчва за разработването на метод за хроматографско разделяне на пияните от трезвените черви. Боже <рък> Господи, а, това, от това имахме нужда, път! От това имахме. Не от термоядрен синтез, забрави го! От това имаме нужда. А, за целта учените пускат двата вида черви в трасе съставено от полимер, някакво ж гелче и съответно трезвите логично били по-подвижни от те, които са се омъртвили почти, тотално осмъртили с алкохол, които били доста пасивни и съответно трезвите успявали да се предвижат през този гел по-бързо. Защо това нещо е необходимо е една мистерия която остава и до ден днеш. Но това е публикувано. и не трябва, не, не трябва да има някакъв импакт фактор, нали? Така ами... се наричаше в науката? Така е, ама когато са ти силни методите, а... по някакъв начин можеш да оправдаеш, те да знам. В смисъл. Можеш? <сък> Добре, ами, голяма част от науката се прави за самата наука. Се, а нейните да. ползи не са видими моментално. Така че не трябва да бързаме да, знае, да съдим. Викаш. Това да. е идеята на антинобелата награда. Нека не забравяме. Да. Сега, наградата по кимия. Uh, както казахме и uh, дадохме вече, наградата по демография е моята петко най-любима награда. Тя се връчва на Сал Нюман, който еднолично петко е провел задълбочен статистически анализ на човешки популации, особено в райони, като остров Окинава в Япония, е, райони на Испания и Гърция, за които се твърди, че хората живеят необичайно дълго спрямо останалите райони по света. Така, Тези ледит, зони да. как бяха известни? Точно така, сините зони, които от години са обект на множество изследвания и различни спекулации на какво точно се дължи тази по-висока продължителност на живот. И всъщност ученият открива, че много от дълголетните хора, така наречените супер столетници, това са хора, които не достигат до 101 години, а достигат до 110 и нагоре години, а, обитават най-често места, където поначало много зле се документират датите за раждане и смърт. А -а -а. Според него тези несъответствия <г upright> показват, че повечето твърдения за свръхвъзрастни хора всъщност се дължат на лоша документация, а не на реална биологична възраст. А така. До сега, смисъл всичко. Мен умря този момент. Сега остров Икария, съжалявам, май няма хората. А та до сега обясняваха сините зони, както споменахме, са специфики в диетата на хората, социалния живот, който водят, така връзката между отделните поколения, дори благоприятни гени. И множество генетични изследвания са разсъточени на хората, които обитават тези райони от света. Но Нюман всъщност показва, че в тези райони, всъщност тези райони се характеризират с много ниски заплати и много ниска образованост. Също така, високо нибона престъпност и ниска продължителност на живот. И държавата е няма, която да следи. А в някои случаи грешките, които се наблюдават в обявената продължителност на живота на някои хора и тяхната възраст, може да се дължат и на пенсионни измами. Например, Родини могат да твърдят, че техен, техен отдавна мъртъв близък е още жив, за да му прибират пенсията. Хм. Hmm. Хм, hmm, нали? Като за целта той е написал две научни статии по темата, като откритите му подчертават нуждата от добри демографски данни и може да преосмислят дефиницията за сините зони. Голям етап. <laughs> Това, верно. С сериозен импакт. Така. Да. Иначе, а, след смъртта си са наградени двама човека. Това е също нещо, по което антинобилните награди. Остро се различават от класическите Нобелови награди, които никога не се връчват на мъртви хора, до степен в която а, някои от кандидатите за Нобеловите награди са изключвани в последния момент, защото са умряли няколко дена преди. Yeah. Мисля, че е направен: <coughs> мисля, че беше направено едно изключение за човек, който беше починал по-малко от седмица преди връчването на награди, все пак му я дадоха посмъртно. А, та посмъртно на двама учени Фардис Ели и Уилям Петерсън, които прибраха награди престижната награда по биология, а, като за целта те са провели изключително дълъг експеримент, който изисква много търпение. 40 години е. Експериментът е проведен през 40-те години, като... А, всъщност чакай, по-нататък е този, а, с, който изисква повече търпение. Та техният експеримент е проведен през 40-те години. Виж колко отдавна се случва нещо. Това според мен е, не е много добра практика за антинововите награди. Показва липса на добри кандидати. Но, а, отново казваме, връчва се за изследване. Експеримент проведен през 40-те години на предничния век на 20 век, като тогава учените какво са правили? А, Не знам, направо, неща направ... са правили през години. направо ме е срам да кажа да, да, доста гадни неща са правили през 40-те години, но тези конкретно са се забавлявали на фона на ужасните събития по света, като те са взривявали надута хартия на турба до котка, която седи върху гърба на крава, за да изследват как кравата разлива млякото си. И най-интересното е, че по време... Оставям... Оставям на въображението ти, Петко. Не, не, аз дори не разбирам какво означава как кравата разлива. Ами, не като... знаеш, как... тогава не е имало апарати за доене и ги доят Ръчно, да. Да, и, и искат да видят как, ако стреснеш крава, как ще, ще, пръц... ще си... Бутне ще бутне тръпне... менчето. А, а как ще си бутне менчето. Да, а, и, а какво прави котката на гърба и остава една <сък> тотална мистерия за мен. Може би, че но... По време на връчването на наградите, цялата постановка на този експеримент беше възстановена едно към едно. Разбира се, без използване на жива крава и жива котка. Хорош, използване е, на надуваема надува крава с двама човека вътре и някаква абсурдна бутафорна котка. А, но да, виж какви неща са правили. И последната награда. А чакай да каза резултата. Има ли резултат? Не знам. Не искаме да Не искам да го коментирам, това е пълна наистина. Това е един от примерите. Yeah. Да, да. Тази таз годишната награда, антиновава награда за мир, които традиционно са повече от абсурдни и меко казано, саркастично се връчват в, за, в това направление. Тази таз, таз годишната награда за мир отива при BF Скинър, Uh, който е провел серия експерименти Този Биев за... Скинър, който бащата на, на, на социалната психология и, и така нататък В смисъл, и... големия Биев Скинър. Големия Биев Скинър, който както може да се досетиш, това също се случва доста назад във времето, да. мисля, че 60, 60... Можа, ако не е 50 да. Той, може да е да 50-те години, когато той е провел серия експерименти за интегриране на гълби в носа на балистични ракети, които да помагат за тяхното насочване, всичко в духа на времето си, разбира се, сподена война и така нататък. Като а, отново тази награда се връчва след смъртта на този известен учен и а, се е връчила, мисля, че на неговата дъщеря. Аз съм чел май за този експеримент, където там мисля, че постановката беше, гълъбчето сиди в някаква капсула да, и съответно вижда, вижда, вижда някаква цел, и като ракетата почна да се измества uh, mm -hmm. от целта, гълъба трябва да почне да кълве в точката, което пък нали, насочва там някакви навигационни Трастери. системи да. на ракетата, която да ги да се върнат обратно и получава съответно храничка. И нещо такова беше, май като постановка. Но, както виждаш, тези му изследвания вероятно са поставили началото на една доста по-обещаваща кариера, защото Скинер е изключително известен в нашите Да, единото... може би печално. Той, той, май беше, имаше проблем с репликация на една камера негови неща. Е, е, има, това е положението, да. Еми супер, много интересно, Никола. Винаги съм обичал и Нобеловите награди. Надявам се някой е прохожа случен да се вдъхнови да направи нещо. Абсурдно. Крайно време, нали, Нобелова мода не фане, ама аз мисля, че българите се заслужаваме една игнобил. Нобелова награда. Най-малкото <към> Дейвид Ху има две, за Бога. Да. Да, да споменаваме ли, защо кубичните фекали и, и другото, какво беше. А, да, не може да се нещо за насекомите, да подскачаха. Забравих обаче, абсолютно всяко негово изследване заслужава антинобелова награда. Аз съм сигурен, че да, ако някой успее кретини. в рамките на живота си, защото има няколко <кък> мисля, че има още един човек с две антинобелови награди, mm -hmm. ако някой успее да вземе три, това трябва да е той. Ще си. Не, вероятно, трябва да е за той. Да. А, да, другото беше за изследването, според което доказва, че Продължителността на ориниране при различните животни е горе-долу едно и също. Да, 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 което е много интересно. Той сравнява различни по размер животни с да. различни условия и показва, че дължината, извивката и вътрешния просвет, т.е. диаметъра на тръбичката на уретрата, има огромно значение, но всъщност природата използва своите, как да кажа, усещания за динамика на флуидите, така че а, да компенсира това при различните видове, така че те да се да пикат за горе изпишко, долу след едно и също време. Дейвид Хоу, велик човек, бил е, бил ние на гости на операцию веднъж. Да, е, за задължително превеление. ще сложим препратка към неговата лекция в а, описанието на този да. епизод, ако случайно сте пропуснали, да видите що за човек сте пропуснали. И само последна вметка, той беше човека, който беше изобретил машина, която по звука на Диарията, когато човек има разстройство, се преценяваше какво, дали човек е болен или не. И нещо... от какво е болен. И от какво е болен, И Имаше да. специална система с машин uh, leнг, uh, машинно обучение, система за виждане, такова с камери от вътрешната oh, страна на туалетната, с които могат да разпознават човека, който ходи до туалетната по структурата на само. Mm, да. Изгубихме ли патрони. Надявам, Имаше и друго е. изследване за това, как кучетата се изсушават, като се тръскат. Това е готино. Да, докато са да мокри да се, да се... и как какво точно извършват, какви типове движения, за да се изсушат. И за да ти опръскат целия хол, така... Е, е Не е важно, <съкълзвам> <за кътеса>. <сък> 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 Супер! Добре, ами, много як епизод. Благодаря ти много, uh, Никола. Надявам се, приятели, не сме успели да ви изгоним, а напротив, сме ви вдъхновили и сте повярвали в нас, че ние сме вашият инструмент за разпространяване на интересна информация и популяризиране на науката в България. Сайдът е ratsvo.bg на черта support или patreon.com да... на черта Рацио БГ. Ако някой грабне антинобелова награда заради това, което е слушал, непременно да ни спомене. Аз нямам нищо против и да ни добави като са автори в неговата публикация. А, така. Точно така, си Сигурен съм, че десетки хора в момента се втурват да измислят нещо. Едва ли. сигурно се втурват да к цели, нали, както повечето от нас, да. Ами, добре, хубаво, приятели ми, благодаря ви, че ни слушахте, благодарности на Европачовски, нашия аудиоинженер, и на Жоро Батилов, нашият видеооператор и монтажист, не, на последно място, огромни благодарности на Никола Кереков за това, че е такъв какъвто. Е, благодаря ви, приятели, и до следващия епизод. Чао!